Според вас, защо все още вие не сте в затвора като комунистически престъпник, като наследник на убиец и терорист? Притесняват ви въпросите ли? Защо не отговаряте да си пращате, не знам как да го нарека, то не е горила, защото не е толкова як за горила. Няма ли най-накрая сам да влезнете в затвора като комунистически терорист и престъпник? Кой спаси комунистическите престъпници от въжето като вас? Саблени удари тук се използват, сега ще се биеме ли? Какво ще правим? Защото и ние можем да се биеме. Вашите са тренирани момченца в специални школи. Съветски възпитаници. Освен да се бият, сигурно са обучавани и да убиват. Не се очудваме.